е добре дошли в моя приказен дом, в еко градинката Пиноккио. Леле, тук има толкова много различни неща. В Бургас откриха еко-детска градина по скандинавски модел. Не случайно тя носи името на любимото на децата по цял свят – дървено човече Пиноккио. Дървото е основният материал и в екстериора, и в интериора, без употреба на никаква пластмаса. Използвани са само материали, които са рециклирани. Децата ще се обучават сред природата. Децата ни ще ходят боси по терличета, ще пият не вода от пластмасова бутилка, а от бутилка, която е екологосъобразна. Вътре в базата, в сградата, всъщност базата изцяло е с дървени играчки оборудване. Учителите, които започват работа в иновативната детска градина, имат различен подход към децата и дори са участвали в изработката на някои от текстилните играчки. Мисля, че изкарах късмет с това да бъда тук, на това място, и рядко се отдава такава възможност. Харесва ме това, че ще работим с родителите, защото наистина има доста така големи проблеми между... Родителите са по-скептично настроени към учителите, към градините, това, което се случва, всички виждаме. Но тук те ще са част от нашия екип. Родителите на децата са доволни, че ще имат възможност да присъстват в часовете в детската градина и да са заедно с децата си. Много по-различно, абсолютно всичко е по-различно. Просто уникална е. Неповторима, може би. Разбрахте ли, че и родителите ще се включват? Да, родителите ще се включват. Всеки родител веднъж в месеца ще се включва, което мен специално много ме радва. Да, ще се включим. Аз съпругата ми ще се включим. Водещо в обучението на децата ще е общуването с природата. Те ще имат възможност да играят с пясък, камъни, сухи листа, мидени черупки и други естествени материали. По-големите ще могат дори да отглеждат растения и подправки в своя градина. Сред първите, които разгледаха новата детска градина, беше и кметът на Бургас Димитър Николов. И съм любопитен да присъствам някой ден на някои от техните нарочни такива уроци по природознание, защото предполагам, че градските деца са с така по-отдалечен контакт с животните, природата. Дори архитектурата на сградата на детската градина е различна и цели развитието на пространственото мислене на децата. В нея ще могат да се обучават около 150 деца.